В настоящото видео възнамерявам да ви демонстрирам как само в рамките на няколко минути може да се реши задача от механика на флуидите с прилагане уравнението на Бернули за реален флуид. Тъй като вече неколкократно коментирахме, анализирахме и демонстрирахме прилагането на стъпките, с помощта на които се решава този тип задачи, няма да губим време за да ги повтаряме наново. Само за да си ги припомните, те са показани на слайда. А отново напомням, че ако все още някой не е наясно защо и как ги използваме, може да разберете това, като изгледате въвеждащото видео, линк за което е даден на слайда, както и в съдържанието под настоящия видео урок. Вляво на следващия слайд е представена работната схема на задачата. Вдясно е даденото, т.е. информацията, с която предварително разполагаме. Показана е система за транспорт на студена вода с плътност ρ равно на 1000 кг за метър кубичен, която се разглежда като реален флуид. Транспортирането на водата става между два резервуара, разположени на различна височина, като разликата между нивата на водата в тях е изразена чрез височината h. Свързващият ги тръбопровод е с дължина L равно на 18 метра и диаметър D равно на 100 мм, а реализираният дебит в системата е 15,4 литра за секунда. Предварително са известни коефициентите на триене, ламда 0,025, както и тези в местни съпротивления, съответно при входа 0,5, за коляно уточнявам един брой 0,25, на крана 4, на тръбата на вентури, което е класически уред за измерване на дебит 0,2 и при изхода 1. Известни са и наляганията в двата резервуара, за този отляво манометрично налягане PM, което е равно на 100 кПа, а за този вдясно вакуометрично налягане PV равно на 100 тора. В задачата се търси височината H. Винаги ви съветвам още към този момент да преобразуваме всички параметри в даденото в основните им мерни единици, т.е. да изпълним тъй наречената стъпка нулева. В конкретния случай трансформация ще има относно следните параметри. Диаметъра ще бъде равен на 0,1 метра, дебитът ще бъде равен на 0,0154 кубични метра за секунда. Вакуометричното налягане ще бъде 13330 паскала, а манометричното налягане ще бъде 100 000 паскала. Сега можем да преминем и към стъпка 1, и наречената от нас известни величини, която включва две действия. Първо, връзка между скорост и дебит. Използва се уравнението за непрекъснатост, с което целим да намерим средната скорост на движение в тръбата. За целта, пишете формулата, заместете всяка буква с числената и стойност, след което извършете пресмятането. В такъв случай за скоростта се получава 1,96 метра за секунда. Второто действие е пресмятането на енергийните загуби, представени във форма на напор. За изпълнението му трябва да отчетем, че общите енергийни загуби са сума от двата вида загуби – триене и местни съпротивления, за които стана дума в предходния видеоурок. Нека започнем с пресмятането на загубите от триене. Използва се формулата, която виждате на слайда, където заместваме с числа, след което се пресмята и израза. В крайна сметка, за загубите от триене се получава 0,88 метра. Пресмятането на загубите в местни съпротивления става последния начин. Използва се съответната формула, показана на слайда. Замества се с числа, като не забравяйте при разписването на сумарния коефициент на местно съпротивление да умножите ZK по 2 спрямо броя на колената.
Извършете пресмятането, за да получите, че загубите в местни съпротивления са 1,21 метра. За да приключим окончателно с стъпка 1, е необходимо да се върнем няколко реда по-нагоре и да сумираме стойностите, получени за двата вида загуби. Като по този начин става възможно и крайното пресмятане на общите енергийни загуби в тръбната система. В конкретния случай те ще бъдат 2,01 метра. Вече можем да преминем и към изпълнението на стъпка 2. Тази стъпка, отново припомням, се изразява в това правилно да изберем две сечения, за които в последствие да положим уравнението на Бернули за реален флуид. За да не губите време, проследете двата края на височината H, както това е показано на схемата, което автоматично ще ви отведе до местата, където те трябва да бъдат избрани. В случая това ще бъдат сечение 1-1, нивото на водата в левия съд, и течение 2-2, нивото на водата в десния съд. Не забравяйте да обозначите местата на схемата, където са избрани двете сечения. Следващото действие е свързано с описването на работните параметри в предварително избраните сечения. По отношение на абсолютното налягане в тях, за сечение 1-1, тъй като резервуарът е затворен и действа манометрично налягане, абсолютното налягане ще бъде представено като сума от атмосферното и съответното манометрично налягане. Докато за сечение 2-2 трябва да се вземе под внимание, че там действа вакууметрично налягане. Т.е. абсолютното налягане ще бъде представено като разлика между атмосферното налягане и съответното вакууметрично налягане. Скоростта и в двете сечения, както и в предната задача, ще бъде равна на 0. Известно е, само припомням, и трябва да се запомни като правило, което винаги да се прилага в подобни случаи, че скоростта в най-горния течностен слой, тъй нареченото свободно ниво на течността в резервуара, е пренебрежимо малка. Тоест, приема се, че V1 ще бъде равно на V2, което ще бъде равно, приблизително равно на 0 метра за секунда. За определяне стойностите на Z, припомням, важи правилото. За сечението, което е по-близко до земната повърхност, приемаме, че Z е равно на 0. А за сечението, което е по-отдалечено от нея, Z остава да бъде равно на H. Тогава, в конкретния случай, по-близко до земята е сечение 1-1, т.е. Z2 ще бъде равно на H, а Z1 ще бъде равно на 0. Изпълнението на стъпка 3 включва единствено преписването на уравнението на Бернули за реален флуид. Сега време е да преминем към стъпка 4. В тази стъпка се използват данните от стъпка 2, с които се замества в уравнението. Отново ви съветвам първоначално заместването да е буквено, така както е показано на слайда. Параметрите, оцветени в оранжево, предстои да бъдат съкратени, което ще доведе до опростяване на уравнението. След премахването на ненужните членове на уравнението, е получен и следния израз. Решението на който се извършва само неизвестния параметър, в случая височината H. Следва и численото заместване, след което се извършва и финалното пресмятане. В крайна сметка, за търсената височина H се получава, че тя е равна на 9,54 метра.